присъствието. Виждате ли презентацията? Започнах да я споделям на екрана. Да, вижда се. Добре. Както направих интро, ще говорим за инсулинова резистентност, като това е едно състояние, което е свързано с метаболитни нарушения. Бихме го нарекли фундаментално, защото е свързано с редица други ендокринни и неендокринни заболявания, които възникват вследствие на инсулиновата резистентност и разбира се, има една двойна връзка, както по отношение в насока инсулиновата резистентност води до метаболитен синдром, захарен диабет, неалкохолна стеатозна болест, така и в обратна насока. Накратко представлява намален биологичен отговор на периферните тъкани към инсулина. Тоест, имаме запазена функция на бета клетката, все още. Тя отделя инсулин, който компенсира неадекватността на рецепторна и пострецепторна компонента и затова се асоциира с по-високи нива на инсулин като цяло. Както казах, стои в основата на захарен диабет тип 2, метаболитен синдром. MAFLD е новата абревиатура за неалкохолна стеатозна болест, която се използва от английски и в така разширен вид е Metabolic Associated Fatty Liver Disease. От историческа компонента Химсворт започва да работи в тази насока през далечната 1939 година. Виждате, това е почти 100 години, като се дефинира намалена чувствителност към действието на инсулина с напредване на възрастта при лица с затлъстяване с и без захарен диабет. Като клинично значение инсулиновата резистентност е ранен патологичен процес, който често предхожда повишаването на кръвната захар. Сега, тези презентации, вебинари са насочени към широката аудитория, за което моля да ме извините, че понякога използвам така медицински термини. Ако нещо не ви е ясно, после може да коментираме и в групата, и по време на презентацията. Респективно, по-високите нива на инсулин и инсулиновата резистентност, както и високите нива на кръвна захар, се асоциират с така нареченото нискостепенно възпаление, което от своя страна увеличава процесите на атеросклероза. Респективно, това води до повишен сърдечно-съдов риск. Субклинично протичане означава, че няма ясна клинична картина, т.е. човек не се оплаква от нещо твърде типично и именно това е неприятното на нашите заболявания, че доста често протичат, аз обичам да казвам, подмолно или субклинично, без ясна клиника. Предполагам, знаете, че инсулина на първо място е хормон, анаболен хормон, т.е. той кара организма да расте, образно казано, и да трупаме килограми. За това се води анаболен хормон. Продуцира се от бета клетките на панкреаса, участва в редица регулации на всички метаболизми, въглехидратен, липиден и белтъчен, респективно е свързан и с съзряване на костта, умственото развитие, полова диференциация, т.е. разбира се, всичко е в една обща съвкупност. Основните органи, където действа инсулина, са мускули, черен дроб и масна тъкан. Мозъка е орган, който приема кръвната захар без действието на инсулина. Инсулина, разбира се, е хормон, който има нужда от своя рецептор. Той представлява една компонента, която е изградена от две субединици алфа и бета. И съответно, когато се свържи с този рецептор, настъпват след рецепторни механизми. Най-често след рецепторните механизми се асоциират с активирането на транспортер, който се нарича GUT транспортер, т.е. той принася кръвната захар от кръвта, образно казано, към клетката. И съответно има редица на брой транспортери, като този, който е зависим от инсулина, е номер 4 или GUT4 транспортер.
По отношение на историческите данни за изследване на нива на инсулина и други заболявания, през 1987 година една италианска студия установява, че при пациенти с високо кръвно има значително по-високи нива на инсулин и кръвна захар в сравнение с здрави контроли. Като цяло, хипертонията е едно съвсем различно заболяване, разбира се, но много често се асоциира и с метаболитния синдром, като негова компонента и респективно с инсулиновата резистентност. Оттам идва и един крайъгълен камък за разбирането на артериалната хипертония, като едно есенциално заболяване, което има голям обхват и съответно се установяват причини за настъпването на артериалната хипертония. Инсулиновата резистентност се дефинира като намалена чувствителност към метаболитните ефекти на инсулина, което респективно води до леко покачване инициално на кръвната захар, а това от своя страна отключва редица механизми, които могат да бъдат асоциирани с общия термин глюкотоксичност и глюкозна наличност. Тук са малко по-специфични неща, които крият патогенетичните механизми за инсулиновата резистентност. Поместил съм ги в презентацията, от гледна точка на това, някой ако иска да се задълбочи, после когато гледа презентацията да направи справка. Това са ARS протеини, които са свързани с сигнални пътища по отношение на рецептора и след рецепторните механизми. Това са други пътища, които са свързани за метаболитните ефекти на инсулина и активирането на въпросния GLUT4 транспортер, който реално има вече ефектна роля по отношение на локацията на кръвната захар от кръвта към клетката. Освен понижаване на кръвната захар, което е ефекта, който реално виждаме и така се надяваме да се случи, инсулина, както казах, е и анаболен хормон. Анаболен означава отново растеж. Той е свързан с покачване на растежната способност на клетките или така наречената митогенна активност на медицински. И от друга страна това е свързано с повишен риск от клетъчен растеж и пролиферация. При високи нива на инсулин имаме такъв дисбаланс между единия вид, да кажем, положителни ефекти на инсулина да сваля кръвната захар и такъв ефект на инсулина, който е свързан с растежните фактори или митогенните фактори. Имаме редица пациенти, които са с затлъстяване, с захарен диабет тип 2 и, например, са на инсулинолечение. Те имат вече висока захар, имат инсулинова резистентност в много тежка степен и съответно лечението с инсулин не е най-адекватният подход, защото нивата на инсулина, ако ги изследваме в кръвта, са нагладно в трицифрени стойности, т.е. ако сме свикнали да гледаме стойности за норма около 9-10 мили международни единици на литър, представете си над 100, ако изчислим хомоиндекса, който ще стане по-нататък въпрос, ще бъде 10-кратно завишен. Тоест, явно този инсулин, който циркулира в тялото на такъв тип пациенти, не действа за понижаване на кръвната захар, но крие за себе си рисковете от разрастване на тъканите и съответно възникването на редица онкозаболявания. Имаме също така един патологичен път на серинова вместо тирозинова фосфорилизация, което води до блокиране на инсулиновия сигнал. Стана въпрос, че има като основен патологичен механизъм нискостепенно възпаление, което отново е свързано в двупосочна връзка, т.е. инсулиновата резистентност може да тригира нискостепенно възпаление, което пък от своя страна потенцира инсулиновата резистентност и се получава един омагьосан кръг.
С възникването на затлъстяването и инсулиновата резистентност имаме покачване на свободните масни киселини, което от своя страна също влошава инсулиновото действие и това състояние се нарича липотоксичност. Тук тези слайдове целят по-скоро да покажат, че метаболизма е свързан. Хубаво е да се обръща внимание не само на нива на кръвна захар и на инсулин, а също така и на останалите биохимични и метаболитни показатели, за да може да се постигне най-адекватно подобрение. Адипоцитокините са вещества, които се отделят от масната тъкан. Тя е най-големият ендокринен орган. С увеличаването на масната тъкан се увеличават и адипоцитокини, които имат контраинсуларно действие, т.е. влошава действието на инсулина, но имаме и такива, които, като например адипонектина, който повишава инсулиновата чувствителност. За съжаление, при инсулинова резистентност се регистрират понижени нива на адипонектин. Инсулиновата резистентност може да се асоциира и на ниво мускулна тъкан, като положителната компонента е, че имаме орган в лицето на мускулатурата, който може да консумира глюкозата, респективно по физиологичен начин да се включи като инсулинов очувствител. Затова, погледнато в една макрорамка, мъжкия пол е с по-добра прогноза, ако мога така да се израза, за подобряване на инсулиновата чувствителност от една изходна позиция, понеже мъжете имаме процентно по-висока мускулна маса. Характерното за инсулиновата резистентност на ниво мускулна тъкан е, че имаме инсулинова резистентност и покачване на кръвната захар в хода, например, на натоварване с глюкоза или след нахранване. Думичката постпрангиално означава след консумация на обикновено на въглехидрат. Инсулиновата резистентност съществува и на ниво черен дроб, като нашия черен дроб има способността да образува глюкоза. Процесът се нарича глюконеогенеза. Респективно, инсулиновата резистентност на ниво черен дроб е тригър за покачването на тази глюконеогенеза и затова някой път се случва хората да са малко объркани. Например, кръвната захар на гладно е 7, след това си я мерят с глюкомерче и виждат, че ядат пък е 5. Тоест, тук имаме асоциация с метаболитно асоциираната омазнен черен дроб или неохолонестератозен хепатит и съответно повишените нива на образуване на глюкоза от черния дроб. Следващия ключов орган е инсулинова резистентност на ниво масна тъкан и съответно имаме повишаване на свободните масни киселини, които пък от своя страна са субстрат за продукция на глюкоза от черния дроб. Инсулина като цяло има ефекти върху централната нервна система, осъществява ефект върху апетита и води до повишен апетит. Като основен фактор е този пристъпен глад, който понякога изпитваме, особено след прием на въглехидрат. И от тук идва и така народната приказка, апетита идва с яденето. И тук е ключовото, че понякога имаме неистово желание да си хапнем нещо сладичко, но за съжаление това желание ще доведе до покачване на нивата на инсулина и след известен период от време, например няколко часа, до покачване на апетита в голяма степен. Има много фактори, които са генетично обусловени, свързани с определени рецептори и затова много често инсулиновата резистентност, захарен диабет тип 2, затлъстяването е свързано с генетични фактори и фамилна анамнеза, като тук държа да отбележа, че голям ефект и голяма роля играят хранителните навици в семейството. Висцералното затлъстяване е най-тясно свързано с инсулиновата резистентност. Тоест, тук не е идеята само дали сме затлъстели или не,
а процентното разпределение на масната тъкан. Най-общо масната тъкан я разделяме на подкожна и висцерална. Висцералната е, вероятно знаете, е тази, която е натрупана около вътрешните органи и тя е метаболитно активната и се асоциира с по-негативен ефект по отношение на ендокринните маркери. При метаболитния синдром, както стана дума, инсулиновата резистентност е в основата като централен патогенетичен механизъм и се асоциира и с други заболявания, като високо кръвно и високи нива на холестерол и ЛДЛ холестерол и триглицериди. Това от своя страна е ускоряващ фактор за запушването на кръвоносните съдове или така наречената атерогенеза, което повишава и риска от сърдечно-съдови събития. Един от въпросите, който ми беше зададен, е за асоциация на инсулиновата резистентност с поликистозния овариален синдром. Поликистозния овариален синдром е едно състояние, което има много лица. Има 4 фенотипа, т.е. 4 вида, да го наречем поликистозен овариален синдром, според трите фактора, които определят дефиницията му. В 3 от тези видове поликистозен овариален синдром инсулиновата резистентност е основен фактор, който потенцира, инициира на възникването на поликистозен овариален синдром, което пък от своя страна е основна причина за инфертилитет при жени. Необходната стеатозна болест води до висок процент от цироза. Сериозен фактор е по отношение на социалната компонента, разходи на здравеопазването и много често предизвиква влошаване качеството на живот. И разбира се, отново се асоциира с метаболитен синдром, инсулинова резистентност, затлъстяване и високи нива на холестерол. Как можем да заподозрем, че някой човек е с инсулинова резистентност? Акантозис нигриканс представлява едни черни, тъмни линии в областта най-често на врата, което означава повишена пигментация. Това са клиничен белег за инсулинова резистентност. Натрупване на масна тъкан в областта на корема, което се асоциира с затлъстяване по типа на андрогенен тип или тип ябълка. Така че, както се казва още от вратата, си личи, че някои пациенти са с инсулинова резистентност, но въпреки всичко няма твърде конкретен белег като патогенетична компонента и патогномичен белег за инсулинова резистентност. Вече нивата на инсулина могат да бъдат изследвани лесно, достъпно. Повечето лаборатории предлагат това изследване, като тук държа да отбележа, че инсулина трябва да се интерпретира под светлината на моментното състояние на организма и дали пациента е спазил всички необходими условия. Той е силно вариабилен, което го прави не напълно диагностичен и съответно е необходимо да бъдем внимателни при интерпретацията. Когато се изследват нива на инсулин и кръвна захар на гладно, може да се изчисли хома индекса, който е производно на кръвната захар и инсулина на гладно, разделено на 22,5. Това е един елементарен съвет. Не се подвеждайте по това лабораторията срещу някакви средства допълнително да ви изследва хома индекса. Ако си изследвате кръвната захар и инсулина, хома индекса се изчислява за секунди с тази формула. Като сами разбирате, че нивата на кръвна захар се определят основно от чернодробната инсулинова резистентност. Понякога те са абсолютно нормални, но проблема се вижда след въвеждане на организма в функционално състояние, като например оралния глюкозотолерантен тест, който се провежда стандартно с 75 грама глюкоза на прах. Приема се за около 5 минути след като изкуме взета кръв за кръвна захар и инсулин. Необходимо е стриктно да бъде спазени условията, като пациент седи 2 часа в лабораторията, не приема храна и течност и не се движи. Много често виждам свободни интерпретации, затова съм си направил ни шаблончета, които може да намерите и в сайта
ендокринолог БГ, също ги давам на всеки един пациент по време на прегледа, когато го насочвам за този тест. Интерпретациите не искам да ги коментирам, като почнете от това изпие една кола, изяше една баничка, до това пациента да иде да си свърши някаква работа, защото лабораторията е на 5 минути. Когато се прави, нека да бъде направен по правилният начин. Златният стандарт, който разбира се е достъпен само единствено в клинични условия, е еугликемичната квант техника, при която най-общо казано машина карва инсулин и глюкоза и изследва нивата им според това до каква степен се постига баланс. Поместил съм няколко думички за това, което в момента разработвам в насока оценка на телесния състав, защото това е един много така достоверен метод за изследване на композицията на тялото, респективно висцералните мазнини, мускулната маса, която с времето физиологично намалява и съответно имаме изява на така нареченото състояние на саркопения. Разбрахте, че мускулатурата е основен фактор за подобряване на инсулиновото действие и съответно провеждането на DEXA сканиране може да ни даде информация за масна тъкан, чиста телесна маса, костна минерална плътност. Сега, до голяма степен има асоциация между инсулинова резистентност и нива на костната маса. Това настъпва в по-напреднали стадии и е като цяло вторичен момент. Други са водещите фактори при остеопорозата, но също оказва влияние. Съществуват редица методи за изследване, които са на базата на биоимпеданс. Те са по-достъпни, по-лесни за регистрация, т.е. те нямат никаква регистрация, може всеки да си ги купи и да си ги използва, но респективно не са толкова достоверни. Тук съм поместил един слайд, който е от изследване, което съм правил в моя кабинет. Виждате един пациент, който е с леко наднормено тегло. Разпределението на масната тъкан в всяка една зона, като най-долу имаме разпределението на масната тъкан дали е под формата на андроидно или геноидно затлъстяване. Въпреки че може да се ориентира, че това е мъж, при него затлъстяването е на типа на геноидно затлъстяване, което като цяло е по-метаболитно благоприятното. Така, сега, нефармакологичното лечение е редукция на тегло с подобряване на инсулиновата чувствителност, като разбира се, физическата активност е ключова и задължително трябва да бъде препоръчана на пациента. Имайте предвид, че физическата активност е задължителна и трябва да бъде адаптирана към пациента. Не може един пациент с затлъстяване да го накараш да прави някакви много тежки физически усилия, които могат да доведат до сърдечно-съдови проблеми и проблеми с опорно-двигателния апарат. Диетичната компонента също е друг много важен компонент. Дори бих сложил на първо място прием на храни с нисък гликемичен индекс или по-скоро храни, които са бавните въглехидрати, богати на фибри. Сега тук има една класификация нова за обработени храни и съответно, например, един картоф може да е нова 1, ако го изпечем и го изядем, ако го нарежем става нова 2, ако го пасираме става нова 3, ако го направим пържен, пасиран, консервиран става нова 4, съответно е по-метаболитно рисков като храна. Така че имайте го и това предвид. Най-лесно е да си готвим като подход, отколкото да употребяваме готови храни. Физическата активност стимулира GLUT4, като това е по инсулино независим механизъм. Знаете вече, че GLUT4 е транспортера, който се активира от нивата на инсулина. Тук се включва и фосфорилирането с кислорода, т.е. активирането на митохондриалната функция и това води до намаляване на възпалението. Като държа да отбележа, че
Физическата активност трябва да бъде адаптирана спрямо пациента. Златен стандарт в лечението на инсулиновата резистентност е употребата на метформин. Той е един препарат, който вече е около 60 години на пазара, има добър профил на безопасност, има наистина добро действие по отношение на инсулинова чувствителност, оксидативен стрес и редукция на инсулиновата резистентност. Аз бих го нарекал като златен стандарт в подхода на инсулиновата резистентност. В момента са разработени редица модерни медикаменти, свързани с подобряването на GLP-1 рецепторната дейност, или това са едни хормони на ниво чревен тракт или инкретини, които имат положителен ефект по отношение на потискане на апетита, подобряване на инсулиновата чувствителност, редукция на телесната маса. Има различни генерации, които са възниквали през последните 20, са въведени на пазара през последните 20 години. И хубавото при този клас медикаменти е, че те имат добър сърдечно-съдов профил и намаляват сърдечно-съдовия риск. SGLT2 инхибиторите са препарати, които водят до излъчване на кръвната захар през бъбреците, имат много добър ефект по отношение на сърдечна недостатъчност и гломерулосклероза, т.е. влошаване на бъбречната функция, но те са по-скоро препарати, които са подходящи за вече по-авансирала фаза на инсулинова резистентност с захарен диабет. Класическия препарат, който е за подобряване на инсулиновото действие, са препаратите от групата на тиазолидионите. Те активират PPR гама рецепторите. Те са ядрени рецептори, които имат изключително добър ефект. За съжаление, водят до задържане на повече вода, трансформиране на един вид масна тъкан в друг вид масна тъкан, който може да доведе до покачване на телесното тегло. Не се препоръчват, по-скоро са забранени при пациенти с сърдечно-съдови проблеми. И това е един клиничен пример на пациент с затлъстяване, нормални нива на кръвна захар и изследвана Home Index от 4,5. Много често пациентите идват с кръвна захар 5,7, 5,8, казват ми, аз съм добре, нямам проблем с кръвната захар, за тази захар седи примерно 20 инсулина. Главно изчислено по Home Index стават високи нива на инсулин и Home Index, което показва инсулинова резистентност. Клиничният пример 2, младо момиче с поликистозен овариален синдром и наличие на хиперинсулинемия в хода на теста, т.е. използват се и други индекси за изчисляване на инсулиновата резистентност, като Quick и Matsuda, които могат да дадат така по-задълбочена информация, но ние се ориентираме по нива на инсулина на първи и на втори час. Кривата, която нормално трябва да се получи, е под формата на парабола. Респективно имаме подобрение след употреба на метформин. Когато имаме затлъстял пациент, той все още може да не е развил диабет, но да има стеатоза на черния дроб. Съответно, това води, както се ориентирахте, до изразена чернодробна инсулинова резистентност. Идеята е да се проследява комплексно телесно тегло, нива на кръвна захар, нива на холестерол, пикошна киселина и пациента да бъде подложен един комплексен подход, като тук може да се отвори една съвсем нова и диференцирана тема за психологическата компонента, емоционалното хранене. Аз работя изключително много с психолози и психиатри под формата на теоретична подготовка и съответно клинична работа. Като заключение мога да кажа, че инсулиновата резистентност е системно заболяване, трябва да се ориентираме рано и на време и изисква комплексен подход. Благодаря ви за вниманието. Последните 6 минути 7 се разбързах, понеже имаме ограничения от Zoom. Не съм си платил платена версия, а по-нататък ще го развиваме, ако има защо. Има въпроси по отношение на скрити калории, прием на алкохол. Имайте предвид, че всяко едно нещо носи своите калории за себе си. Не винаги калория означава мръсна дума. Тоест, ако, например, изядем една салата с много зеленчуци, тя също има калории, но организма отделя достатъчно енергия, за да преработи тази храна и да я усвои, че накрая нетото на тази храна е примерно минус. Тоест, ние сме приели калории, но тези калории реално не са довели до
покачване на нашето телесно тегло. Докато, например, ако приемем храна, която е обработена, т.е. преминала е през различните фази на термична обработка, защо не е консервиране, да бъде подсладена или така нататък, вече тогава калориите са друго нещо. Организма ги приема много бързо усвоява тези захари, да ги наречем, което води до хиперинсулинемия и инсулинова резистентност. Имам 2 минутки. Някой, ако иска да даде въпрос, ще бъда повече щастлив да се опитам да отговоря. Не се тревожете, задавайте въпроси. Няма, както се казва, глупави въпроси. Така че много съм щастлив. Доктор Петров, Да, аз искам да задам един въпрос. Отидох в аптеката да си взема метформина. Знаеш, че аз съм с инсулинова резистентност много време. И фармацевтката буквално ми се скара. Каза, че след определено време спирал да действа. Това вярно ли е? Благодаря за въпроса. Като всеки един медикамент и като всяко едно нещо, което въвеждаме в нашия организъм, да дори и физическа подготовка, той се адаптира. Не бих казал, че спира да действа. Реално не спира да действа, просто имаме стигане на плато на действието му. Това не означава, че спира да действа. Тоест, ако го спрем, ще видим действието, грубо казано, но той си действа. Така че по-скоро няма такъв момент. Само една вметка за хроничната употреба на метформин крие риск от витамин В12 дефицит. Така че хора, които приемат повече от 6 месеца година метформин, е добре